U11 на Ботев Враца победи с 2-1 като гост тима на Монтана в контролна среща. Двубоят се игра на изкуствения терен на стадион Прецис. През първото полувреме възпитаниците на Тодор Гарев диктуваха темпото на игра и логично отбелязаха две попадения. Още в петата минута вратарят на врачани Любомир Василев, който в този матч игра като халф, откри резултата. С удар от около 30 метра топката оцели на пречната града и влезе в мрежата за 0-1. В 18-та минута Божидар Джунов удвои преднината на врачани след асистенция на Ивайло Додушки. Малко по-късно и двамата нацелиха градите в рамките на 5 минути. На почивката наставникът на врачани Тодор Гарев направи 9 смени, като 8 от футболистите, които пусна в игра, бяха с година по-малки от своите противници. От ситуацията се възползваха домакините и при един от малкото си точни удари в очертанията на вратата на врачани успяха да отбележат почетното попадение за крайното 2-1. Във вторник тимът на U11 на Ботев ще пътува за силния турнир в Сандански. Врачани ще са в група с отборите на Литекс Ловеч, Септември София, Мечетата Петрич и София Спорт.